Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Станимир. И това видео ще бъде кратко, защото няма какво да правя. Е почти 1,5. Мога да спрях ли ви? Не. Преди малко легнаха хората, с които говоря, крия там и други букуци. Искам да ви благодаря за това, че... Сега ще ви покажа защо. Ме запът толкова много хора. Ето, 74 човека. Благодаря ви за това. Този клип нямаше никаква цел, просто как някакво да правя. Сега ще си покажа значките. Ето. Почти съм взел новата. Ето, хотия. Няма нищо. Това беше общо взето. Само ви кажа, че тук качих някакъв клип тук още от 11 часа през миналия ден, на 2 демек. И те още не са го одобрили пичовете от VBOX. Никога няма правя грешката, качвам директно през VBOX. Тук благодаря на Кридия едно, че ме рекламира профила. По-друго ви покажа. Не, какво ви покажам, аз ви благодаря. Надявам се някой ден да станат 100, за да взема значката. Смисъл да взема значката хората да се задържат на 10 дена, че е 100 гледания на профила. Няма ще отговоря. Иначе го знам. Какво друго? Какво друго? Не се знам. Мисля, че това беше. Надявам се да не дадете минус, защото клипа няма голяма цел. Това беше. Коментирайте, оценявайте и чао.